Ето е Милена. Ще видим и стрелбата на нашето момиче. Браво! Гледах я в очите, гледах я, великолепно проведе своята стрелба. Такава концентрация излъчваше изражението й, че просто бях сигурна, не исках да гледам мишените, просто я гледах как произвежда изстрела, гледах я в очите и наистина огромни поздравления, респект към това, което прави Милена, начина по който стреля, начина по който бяга, изключително е. Шеста финала на Милена Тодорова, ето я, която се бори с Базерга, с Хеки Грос, с Йоберг. Много е загубила накрая Милена, но няма значение. Още едно прекрасно нейно състезание. 9-та позиция. Доста спускани има, равнинна част. Ще видим стрелбата и на Лора Христова. Чудесно. Бих казала, Лора с много добро бягане. Жалко последния изстрел изпусна и Лора. Щеше да бъде един малък шедьовър. Да, защото бяга много добре днес. Лунното първенство за жени. И сега също с много добро ски бягане и стрелба. Последния спринт за сезона. Ето е Лора Христова. Виждаме съвсем близо до финала. Ще наблюдаваме как финишира българката, родена в Троян и възпитаник на Троянската школа. Разликата беше 57 секунди. Тук ще бъде малко повече от 1,27, така че 33 секунди е загубила на последната обиколка.